някакъв други, защото и те сигурно си имат, се сблъскат с много, много грешки и този Йордан Гейтер даже някъде се засякал с една конференция. Това са си хора, които по капка събират, искат материал. А сега аз ще започна с едно стихотворение, понеже пак малко ми е времето, нали, нямам аз школи и нямам аз аудитории, нямам никакви сгради, въпреки че си поставя един-два пъти въпрос, така поне една книга се публикува, но слаба работа. Спонсори, само ако си работил някъде в Штати, Франция, това. И аз реших каквото може. Ето сега ми даваха дума, слава на Бога, как беше ден, светъл ден ти казва, значи ден на единение за народите. Дружествено единение за народите. Това е много хубаво. Ден, нали? Термин на ученица на учител Петър Димов. Това стихотворение съм го писал 2 години и благодарение на Народово имение това го разбрах от Ася Найденова, че е било публикувано в един брой, ама това още пролет някъде. Нали, точно брой, даже аз не съм чел. И аз ще го прочита, защото не знам, не съм сигурен дали вие сте успяли да го прочетете и оттам ще тръгне лекцията, нали? И вие ще разберете за какво става въпрос, нали? То се казва Вечност и аз го писах точно 2 години. Очаквам много критики по въпроса, защото хората са свикнали с дебели такива журналистки да обсъждат капитали. А ние тук си говорим за някаква национална кауза, която едва ли не е изгубена и едва ли не само името е останало, за да се възкреси това нещо, нали? И работиме, нали, ние в това число и аз. То се казва вечност. Вечност, защото България е вечна според мен. Тя винаги е била, и ще бъде. И това, което помня, нали, вие ще го правите, ако нещо ви, нали, чувствате. Но аз мисля, че достатъчно съм работил върху него. Завършвам го на вечеря на рождение на Христо Ботев, който пак е един знак голям. И така. Вечност. Що е България? Феномен, аномалия. Каква ли е тази нация? Забравеният ангелски чин? Или нелегална от най-добрите художници организация? Тайна небесна нагласа? Каква ли е тази династическа раса, що изваяла великите личности, водачи на древни народи и касти? И в тишината на вековете вършат историята царе. Или пък, какво ви се стори? Българите са царе на историята. Ей вие там отстрани, какво се обаждате? Не виждате ли какви синове България ражда? Кой ще каже за великият български род? Огън разтапя снега по време на ледников период. Каква ли е тази чудесна страна на радости и беди долина? Все суетата омайва света, падат и пак се въздигат империите, светове, континенти, но и те имат смяна, а остава България вечна световна мистерия. Има и постскриптум. Но винаги ли ще е бета таз неоткрита все още планета на боговете? Нали? Браво! Да останам, нали, разбирате, че вчера имаше голямата паневритмия и се качихме на малък Кабул, нали, връх, който се казва Бен Садуно. С нашия един приятел, който на толкова близък, че даже някой път с приятелката се старае да позовава по-близо. Но това няма никакъв проблем, защото той ме качи на, според него, най-свещеният връх Бен Садуно, както казах, който Кабула се означавало Канбул, нали, Кана с любиги, нали, български или български. И оттам да ви кажа, наблюдах цялата паневритмия. Дано, аз ще обясня защо после и на големия Кабул се рече. Значи, както се събраха хората.
нали, вие всички знаете какво е паневритмия, няма какво да обяснявам. На мен за пръв път не е. И аз реших да я видя. И в главата ми стои обаче въпрос. Защо, разбирате ли, тези хора празнуват на 19 август новата година и то космическа, което за мен изобщо някакъв... Аз всички календари ги знам, нали, иранския поред, индикационен, гръцкия, нали, църковен, новата година, това от Германия идвало 1 януари, значи индийска нова година на хиджрат и мухамеданите и така нататък, китайци, така нататък и така нататък. Обаче 19 август за мен беше откровен. Защо? Аз знам преображение, да. Преди това, нали, рожден ден на Ян Рилски, да, което го огласихме, за да не се повтарям. Обаче защо? Но си стоим, защото аз съм по бели дрехи, не знам някой отдолу дали видял двама човека по бело. Той фактически беше само в горното му беше бяло. Но отдолу, нали, се вижда и слънцето се отразява от плочата, дето пише връх пенса до ново. Нали. Това така е нагласено много хубаво. Да, благодаря. И по едно време, както почва паневритмията, пред очите ми почват да пълзят облаците, нали. И слънцето, нали, дава по облаците сянка върху паневритмията. И по едно време аз викам, дай да ми писат тези фигури, не знам дали Пешо е забелязал, така му покрай всичко му казва, защото нали, всичко се нерви, иска се всичко да е точно. И по едно време гледам мишка. Мишка, ама мишка, обикновена мишка, ама голяма, която покрива паневритмията. После проплува облако вол, нали, телето. След това нали, коня, змията, който за мен е откровен. Как змията? Защо змия? Змията едва ли не отрицателен символ. Дракона, ама дракона не. Го виждам със своите си очи. Ако трябваше се закона и се прекръстя, нали? Това, което ви казвам, е за мен, на мен ми даде откровение. Аз съм запитал Господ, защо 19 август за тях е новата година. И по едно време се прибирам, вече след паневритмията, ама се сещам вече за слънчевия календар, дето там календар, дето Сашо Колев, нали, даже картината специално, благодарение на народово имение 33 номер, който го има публикувано на 14 страница. Ето го този и там на масата има още няколко бройки. Вие ще видите по-близо как вървят годините. Значи, точно мишка, вол, тигър, зайк, зайка го видях също. Значи, дракона, змията, кон. Щом свърши цикъла, нали, почти свършва паневритмията. И аз се седих, ама той е слънчев календар, а там са лъчита, нали, слънчица, който ми се усмихна сутринта. И той ми показва отгоре, че тези хора правят връзка, нали, и Вселената като че ли се задвижва един център, който, нали, тръгва по кръга, за да има в света една космическа хармония, нали. Тоест, нещата така са нагласени, че най-древният календар и сега действа и Господ като че ли ми показва, че те си имат, нали, не са случайни хора. И аз като пристигнах една Божия да търся, слава Богу, намерих този календар и специално го слагам, нали. Това е следващия въпрос, който ми доказа, че българите и до сега искат, не искат, участват в това вселенско нали, уреждане на хармония, като ползват и даже в тях може би присъства, нали, момента на този най-древен и най-точен българският слънчев календар. Така, сега ще преминем към следващия момент, който е много важен. Защо обаче тези хора са в бяло? Нали? Защото бялото братство, например, в Киев, аз лично знам, че там слава работа. Булгаков, нали, пак български хора, Михаил Булгаков, пише в Майстор и Маргарита, ако не се лъжа. Имала на едно течение, което предсказва края на света на 27 ноември. Има такава строчка. И бялото братство в Киев, например, предсказвало за 1987 година, 27 ноември, края на света, ама и ние доживяхме до 2008. Тук защо тези хора са в бяло? Нали? Защото тук няма такива грешки, тук е много точни нещата. И ето, нека да започнем това, което четох онзи ден. Нали, сега ще се опитам да го разширя малко, но вие ще ме простите, ако се повтарям, нали, някой път. Доколкото ни е известно.
Учител Петър Димов в своето трудови говори за идващите катаклизми. Той каза, че потопите ще засегнат различни територии, това е свои европейски, нали? Което се е случило и българска даже малко, но посочва какви райони няма да бъдат засегнати. Какви? Прекрояването на географската карта на света няма да докосне. И той казва, Памир, съвременен Кавказ, Рила, а сигурно и други места преброява. Но аз казвам това, което се касае сега до въпроса. Всички тези територии, нали, на време, преди векове, е било една голяма планинска верига, която се казвала, нали, Таур или Тавер. И после древните българи, които отишли там сигурно и после когато са се връщали, наричат я Кавказ, което в превода означава сняг бял, нали? А пък преображението Христово става, той се преобразява в белоснежни дрехи, нали? Което означава, какво означава това? Той показва какъв ще бъде човека след възкресение. Той ще бъде, нали, нетленен, белоснежен. И това се отразява в името, защото българите, минавайки по различни територии, давали имената и щом вече народ имената се запазят. Как може да свърже, например, едно име древно със съвременност? Ами, най-обикновено, без да докосваме политически нива, едно име Ширак. Нали, всички знаем Жак Ширак, кмет на Париж, дълги години премиер-министър на Франция, президент, пак премиер, пак президент, после става глава на Евросъюза, так властива. И вече се пенсионира като един пример за най-успешен политик. Обаче ние от история знаем, че когато минавали древните българи през Кавказ, сега в Южен Дагестан има долина, която се казва Ширак. И ние виждаме, например, от работи на Татьяна Ярулина, че тя превежда Джафар Тарих и това е история на Джафар, че имало два рода – Ширак и Шираз, ако не се кажа. Ширак със сигурност. Значи, това са древните български родове, за които по-късно ще кажа защо те раждат царете. И до сега фактически раждат едни личности, които искаме, не искаме, имат отношение към управление. Нали? Затова, ето каква е връзката. Древна вечност, небето, древното преображение на Христа, Кавказ, нали? Сняг бял. И доживяхме Петър Димов 19 август преображение, бели дрехи хората танцуват. Нали? Значи календар има, вечност има, нали, отношение към небето има. Оттам нататък моята теза, че тези исторически паралели трябва да се следват по-сериозно. Няма тук Туркия, например, Живко да плаща някакви огромни пари на един оператор, но благодарение на което ние ще видим, може би, този филм, който сега няма как да гледаме, свалена е касета, където дай Боже да ни отрежат тези знаци и може би някои от това ще спомнят. Имало един такъв, който казва, ето Мишка, извиня, всичко наше там минало, за да му покажат на този. Ето защо, ти си който не се заинтересувал, ето ти знак. Така. Нека преминем по-нататък. Аз се надявам аз да гледам този филм, защото знам много филми са излезнали напоследък. Аз съм гледал един много хубав филм, между другото да кажа, на Максим Караджов за Богомилите, за върх Бугараш, който също го очакваме. Въпреки че дали в унгарския, не знам защо, културен център в София, ние нямаме лицензови, това е изобщо една кауза, не е разбрана за един чужденец. В своята земя сме гости, разбирате ли? Къде ще ходя аз? Аз с удоволствие ще отида по-добре наистина в Чикаго. Там ще вдигнем една революция в щата и ще вземем един културен център. А тук, разбираш, ние не можем да се оправим. Това нищо не прилича. И то народ, който е свещен и вечен. Така, значи, ние направихме връзка с вечността. Много се радвам, че и аз чух православни молитви, Отче наш и така нататък, които аз четох най-древните текстове, как изглеждат и сега, но за пръв път чух как звучи тази молитва на староплугарски в устата на тези хора. Ето, това беше молитва. Това ви казвам аз, който всички видове на Отче наш ги четох и съм чувал в най-различни манастири, най-различен вид на пеене на това Отче наш. Ето, това беше Отче наш. Кой да иска да ми каже?
Аз това ще го устоявам, защото нали, истината Сократа ми е приятел, но истината е по-драга. Така е беше. Така, сега нека да преминем към царета. Тук е добре да споменем, че в края на 19 век в дълбините на Московската библиотека изтъкнатият изследовател Попов открива документа, наричан Науката именник на българските ханове. Защо пак го споменам? Всички знаем, че Москва публикува и много други съвременни автори за именник на българските ханове. Той е в 3 преписа. В паметник, който се нарича Елински и римски ръкопис. Нали. Част от този паметник публикува издателството Ангра. Нали, дай Боже здравето на всички работещи за българщина. Обаче, слаба работа. Дайте да вземем този паметник, моето предложение, което аз исках да го движа, ама 1000 лева нямам, да го издам просто целия. Вътре има в 4-та книга на царете, има списък на българските древни владетели. Князе, ханови, канаслюби, както искаш ги назови. Те са си царе и са ги включили в 4-та библейска книга на царете. Ние седим и се чудим, ама изобщо трябва ли нещо? Даже в учебниците не знам дали го има. Това е изобщо, това пак е, даже и не искам да го коментирам. Така, защо са важни царета? Защо обаче българския народ, щом чуе именик, те купуват вкъщи, държат като Библия. Това си е наше. Защо? Аз почнах да изследвам този въпрос, защото, нали разбирате, хората ме приеха след знание, дадоха ми документ, че съм от български произход, което е много сложно, защото майка ми, нали знаете, Волжска България. Тук да призна Волжска България, майните някакви татари там дошли тук, не знам какво, после гледат този 150 лева на заплата, айде нека движи някакви неща, няма да е страшно, айде едно гражданство. Аз обаче трябва да съм благодарен и ето, изследвах въпроса за ханови царе. Нали, освен това, което говорихме за Ширак, че и до сега има хора, единични, които управляват големи съюзи, това хора, които имат жилка българска в тях. Дайте да намерим и в древността такива, което се прави, пак казвам за Владимир Христов, голяма благодарност, новия брой на Витохова, който изведе сега, тук го има. Пак много рядко издание, в Лондон почнали хора, пак много гонения. Да не говорим даже за Екатерина Димитрова, която от тук ни делят, защитават и тя Лондонско Евангелие, чак в Англия. Където цар Иван на Сън Велики? Не. Чакай, дай в България да го издадем. Това никъде го няма. Така. И те публикуват, нали, този именник също, и публикуват всеки един брой списък на царете в Китай. Къде ли не, нали? Да не говорим за Волжската България, където е известно вече, има ханови и така царете, които са от български произход, няма къде да бягаш. Българи до сега 8 милиона седят на Волга и чакат кога ще ни разрешат, ние сме да сме българи, нали? Обаче ние гледам, Москва малко пари ще ни дава, ние ще ги пускаме малко, ама понеже сме християни, ама нали са мусулмани, аз съм християнин, нали? Дай да видим, ако е рекал Господ, дай да помислим какво може да направим, можем или не можем. Ние тук също битки, Аспарух идва се бие, нали, ние сме си тук в политическа карта, не сме българи. Отделна кауза, много боли, няма да го обяснявам, защото за царете после няма да говорим. Да, има пророчество, аз виждам, скоро време трябва да стане това българи, да се върне. Но ще ви кажа между нас да остане, ако искате може и да го публикувате, че тези хора вътре в себе си се наричат българи. Нали? Само че със своето акцент българи. Те си знаят, че са българи. Но на глас не могат да покажат и в паспорт да го пишат, което е малко обидно. Нали? Където също е отделна голяма кауза, ама е българска. Да се върнем към царете. Аз съм изследвал имената на владетели на Африка. Сега американски президенти няма да закачим и ще кажа каква е връзка по-късно. Руските царе. Руските царе. Ето, въпрос към аудиторията. Аз съм учил, например, в чужбина. Нали? Борис I всички знаем. Нали? И Борис III в сърцето в Римския манастир, даже тялото едва. Къде е Борис II? Някой може ли да отговори? Къде е Борис II? Знае ли някой тук? Никой не знае. Ще ви кажа една хипотетична мнение, което ми казаха хората, родени в Рила. Тези хора много знаят гроба на Иван Шишман.
Казват, Борис Пари няма да се. Знаеш къде е Борис Пари? Той отива в Москва. Цялата държава на Москва е дадена от българския цар Борис. Точно така, аз бях на гроба на Борис Годунов. И аз го свързвам, въпреки че аз официално данни още потвърждение, казвам ви мнението сега. Но, наистина, ето, как се крие тази история и защо? Защото българите, нали знаете, това е битка. Битката е голяма. Тук седят лъви и лъвиците. И ще им пуга, че никой не признава българите. Ние сме си. И правилно правите, защото това е подготовка на един бъдещ човек, който ще царува. Иска ли, не иска ли, това му е мисията, нали? Затова мъжки момичета по панталони никой не им казва, нали, защо полата не би, защото те знаят. Трябва да бъдат мъж, и то мъж, който, нали, както ако аз съм казал, трябва да бъде изпълнен или край с теб. Да. Така че аз ще ви кажа, в имената на владетелите винаги ще намерите българска връзка. Аз дадох няколко примера от древност насам. Ако помислим и в мъдреците го има, например, Фуси, нали, известния Конфуций, вие вече знаете, че е свързана с българския произход. И тук присъства една много хубава жена, Ивон Минчева, и зададе въпрос, тя работи в интерпрет център и медицинския център. Тя е живеела в Китай 8 години, посветена, жена обучена, лекува с затворени очи. Забита, всички знаете, ме боли. Днеска след паневрит не само ме мина. Вчера тя само ме натисна някаква точка, бам, аз отивам да спим. Не ми трябва нищо, ни лекарства, ни леки, аз заспивам. Иначе, ако не беше натискала една точка, обаче и тя не знаела, че в китайци дошли при нея и питат. Ивон, ти кажи, един древни хан, който тук е основал империя на Северен Китай, е бил от вашия български корен. Как се казва той? И тя ми го задава въпроса. Благодарение, че майка ми леко докоснала каузата, тя казва, ти си купил книгата на Димитър Сесов, която се казва, нали, Пътя на България. И там точен отговор, Модум, първия владетел, после идват Цветки, нали, Ирник вече се премества към Черно море и така нататък. Значи имало и там български владетел, който самите те знаят, че е българин, а ние тук викам, Китай някаква голяма работа. Кой знае, те са пренасели света и ние трябва да се отрипваме, което също, нали, е друга работа. Следващия момент, нали, искам да се порадвам, че тези хора раждат царе и това им е тежката мисия. Нали, работата е да се намират тези имена, да се публикуват, да се коментират, да се включи учебниците и светът лека по лека да навиква все пак, че такава е работата. Искаме или не искаме, трябва на тези хора малко път, защото иначе е слаба работа, нали, и самите те страдат. Затова, нали, искам да премина към следващото, което е изказване на Петър, ако има още малко минути, на Петър Динов, какво е България. И той каза, всички знаем, че България е черен дроб на човечеството. Нали така? Да. Какво значи, че България е черен дроб на човечеството? Това значи, че това е един филтър, нали, който пречиства на света. Фактически на нас какво бъбрика ни прави? Той ни пречиства, нали така, кръвта. Така и тук тези хора кристализират някоя личност, пак българска, пречистват я и пак я пращат някъде, нали, като пчелички. Някъде тя там да върши някаква, нали, работа, не е задължително да царуват. Те дават потенциал на църква, на всяка организация, вие знаете, на всякаква цивилизация, културна общност. Ама за маята българка са платили, после отрипнали, то е станало на хляб. Иначе без нея хляб не става, нали? И казвам ви, че по този момент, той е много важен, България оцелява. Защото онези седнали и казват, ама тези ми пречат, руснаци силна вяра има ли, германци пречат държавност голяма, цар Борис III прави велика България, искаме, не искаме Фердинанд. Германци казват, всичко около на България, Белград, Охрид, какво да ви преброявам. Обаче, да,
И те казват, и ни пречи Япония като национална кауза. Обаче японци на свой ред ни казват, че българите една от 6 световни цивилизации, която държи света, нали? Значи, тук ако възкръсне България, ще възкръсне като национално обединение. Разбирате ли? Защо хората по капка събират някакви национални, нали, национална кауза нещата? Затова има хора, които са изследвали въпроса и преди 5 години беше публикувана книга на Христо Атанасов Тодоров Бемберски, който 7 години забранява да защитава дисертация в Софийския университет. После при Владимир Георгиев отива, той вика, как името българи ти се занимаваш, то никой не дава едно дума да кажеш известник Владимир Георгиев, повече от него въобще знам, в това време наука знаела ли. Но той защитява, всеки ден стои на вратата, искам да защитя, умира човек. Дисертацията си защитил, стои. 10 години стои, ту пари няма, ту не разрешава, ту не разбира. Издадохме я. Казвам честно, намериха се възможности. За 3 дена на Славейко свърша една книга. Айде, 10 лева не е голям съм, но това е научен труд, дисертация. Хората по 2-3 купуват. Защо? Защото вътре в книгата автора намерил 800 примера за името българи в света. Повече от това никой не е направил до сега за национална историческа кауза. Казвам ви, не защото аз съм държал още не публикувана дисертация, предлагал на хората, или защото отгоре са ми казали, този, който я публикува, ще стане, тези знаят, кои. Няма да го кажа сега. Той може да стане. Да. Но публикуват я. Славата на Бога. Сега я се намира само в една книжарница. Само една. Иначе само ксерът. Една книга издай, още пак я върти, айде ти си имаш печал 5000, дай 20 000, нали се продава? Разбрали хората, пуснали. Славата на Бога. Ето сега вече се намира, пак по BBC, защото пак са изкупили, прочели, бум, по 4 лева. Добре, има я. Ето тези неща искам да се публикуват, ако възможно, и аз всичко възможно ще правя. Всъщност искам да преминем към следващото, защото, да, това е много важен момент във връзка с Христо Маджаров вчера. Много точен човек, има много и грешки на него. Искам да кажа само положителното, отрицателно лично на него ще му кажа. Ако забележите някаква разлика, знаете, че всеки има право на мнение. Не съм бил в Щати, но това, което съм намерил, искам да го кажа на глас. Казахме защо са царете, нали? Защото такава е била мисията и аз искам да обясня защо обаче царете, нали разбирате? Защо? Значи Троица, Света Троица, православие, има 3 лица. Отец, Син, Свети Дух. Ако хипотетично наречеме, това после ще го кажа, значи Светия Дух, нали, се явява в вид на един гълъб. Това всичко го знаем. Сега обаче в иконографията това малко кой го знае. Червените бутуши на Богородица означава, че тя е царица. Нали? Тя царува, царицата небесна. Обаче на гълъба, ако погледнете, знае всеки, като види, червени само крачетата. Защо? Той си царува Светия Дух. Нали? Обаче каква е връзката с българите пък? Той си царува, не знае, покланя се на Троица, манастирието, Йоан Рилски, други, Света гора. Много лесно. Гълъб на български отдясно, нали да се чете Бълък, където пак имаме корена на българите. Значи този Божий народ си има покровителство на Светия Дух. Обаче защо сега е дошло времето? Нали? Следващия въпрос. Нали Ванга казва, Балванга казва, когато възстановят 40 ученици в Търново, ще възкръсне България. Защо сега е момент? Пак лесна работа. Защото ако хипотетично, богословски разделиме времето, ще видим първото хилядолетие на Отеца, нали, след Христа говорим. Събор на светите отци, нали, отците велики и така. Второто на Сина, нали, кауза на Исуса Христа, Исусова молитва, исихазъм, матърският комплекс, знаете, манастирски, голям, до сега молитвата се чувства, денонощна там. То третото е на Светия Дух, който е гълъб на Бъд. Значи трето хилядолетие може да наречем хипотетично, защото аз знам, че тук вече ми чакат един турси. Все пак ще се пима с тях аз накрая. Но аз уважавам, защото те признават, даже Турция ни пришли и казват,
Вижте, тук всичко българско стои там в библиотеки и тези, които при вас са си българи. Те не са успяли да се потучат. А турците, които са били тук, пък са се по-българили. Кой е по-силен? Нали? Затова хипотетично може да наречем трето хилядолетие и хилядолетие на българи. Каква е отговорност? Цялото човечество идва тук, невидимо присъства преди изборите на Симеон. Ще ми простите, аз имам право на мнение, обаче са дошли от целия свят владетели, фараонски владетели, турски владетели, италиански, английски, руски, да подготвят почва да дойде. В света няма царе.